Хора, пак съм аз и пак продължаваме Робити Боб. Стигнахме до тази мисия. На няколко епизода срязани са. Вижте трудното нещо, което трябва да направим. Тук трябва да отвалим тези вертолети. Готови хора ли сте? Готови ли сте? Като се обърне. Fuck you. Много бързо мина тук. Да. Така хора. Тук. Трудно. Ниво. Тук е сигурно бабичка. Така познавам. Убираме на някаква старица. Във вълната се държи парите. Мали. Има ли време? Няма време. Супер, хора. Второ. Минахме ги всички с злато, особено първото. Много трудно беше. Не иска да излязоме. От сега. За първи път някаква готина мисия. Хора, тук. Тук трябва да влезем, да вземем и да излезем тук. Да, то никакъв не е там. Не трябва да нас види, защото звъни на дън. Полиция. А полицая, той не се ли брои като крадец? Как само се влиза без позволение, без да звъни на хората? Ninja. И тази мисия я признаме. Сега ще купим едни хубави неща, защото без тях не можем да минем. Аз мога, ама искам да мина с злато, не с...
чакаме тук да се върне, вземаме съкровището и откъдем да излезем само тук. И те се върнем по същия начин. Имаме време. Откъш на вратата. Супер, затворихме вратата. Хайде. Супер. И сме готови с мисълта. Значи, тук е трудно, защото има, видяхте колепка, познайте кога има куче. Сега ще ни го покажат сигурно. Супер. Тільки сам да нема провари. Взел съм ги, бе. Там се чудя дали съм взел. Така, с кучето не е било трудно. Така сигурно пак има, ма няма каштурка. Вътре е отържаща. Мале! Ти... Сетих се... Та сигурно ще го чуя. Точно това трябваше да направим. Да го скараме с къщи. Айде бе. Няма кучето. Този не го видях. Няма да го такова, защото искам да го мина с злато. Па ни останаха две къщи. Така. Ще минем тази мисия също. Мали. И взех всичките неща, супер. И ми остава много време. Аз откъде мога пак да излиза? Значи ще се върна. От тук, от тук. Айде бързо.
Не па. Къде е другаде? Само там и съкровището. О, 3 неща трябва да взема. Аз викам да вървим след нея сигурно. Тук можем да се скрием. Да, супер. Е, това ще направим. И вътре отичваме. Вземаме за колешето на баба. И това беше мисията. Значи само кучето да не провари работите. Хора, и това големия финал ще го ставим за друг клип. Това е лесно, е тук само трудно. Е, това ни даже става, хора. И докато така ще направим. Е, това! Е, това ни трябва. Елексир за невидимост. Добре. Хора, така. Гледайте сега про работата на Райди. Защото това един приятел ми не дава телефона си да мъча да го мина. И да го минах без от първия път. Ма тук не знам дали. Айде бе. Значи тук вземам и тук е тази количка и излизаме. И от тук можем да излезем. На мен не ми се иска от тук ми. Вижте как къде се скрим. Под там. Под това сме. Щом цъкне тук, гледайте. Не излизайте сега. В този момент. Не оставяйте всички врати отворени. Значи той го затваряте. Обирате бокуците. Стоите тук. То сега па. Изчаквате ги. Ще ги изчаквате. Като имате време, изчаквайте. Аз съм взел елексира там. Той се връща. Е там вратата, нарочно оставите. Но тая не. Тая изобщо не оставите. Например, ако оставите тая и тая е отворена и е таз, лошо се пише. Няма ти късмет. Сега ще го изчакаме така и смени. И ако оставите тази и той ще да я превъз. Ето, късмет. Маля за малко хора и успяхме. И това е големия финал. Но няма да го изпълним днес, ами и друг път.